Застанала съм на входа на парка Света Троица в София с колелото и ето започва нашата виртуална разходка в парка. Както сами може да се убедите, алеите са добре поддържани. Лично почти всеки ден обикаляме там с една детска количка. Има зеленина, има дървета, които правят сянка, шарена по препоръка на баба, пейки, кафенета, доста, сладолед и разни други игри. Това е тук едно ново кафенце, ама е много топло, прясно, преди седмица може би. Пейки, не особено много фит, но все пак полезни. Завиваме тук насам, виждаме сладоледа, любим на всички. Това е въпросния атракцион за децата до 8 години, мисля, пише някъде, четох. Кораба майка. Не е майка, това е просто корабката рушка. Има така наречената алея за кучета в единия край. Няма да минем от там, но от да го знаете. Ето това са батутите. Някакво пони съвсем отскоро се появи. Също така ще спра за малко. Всъщност това е датата 22 април. Часа е преди час пик, разбира се, защото иначе не мога да направя тази обиколка с велосипед. По принцип доста се напълва около 5 с хора. Ето ги ройлерите. В ляво виждаме един детски кът за най-малките. Определено не съм му отделила повече от един кратък миг. Така, продължаваме. Ето ги гълъбчетите. Това на времето е било езеро, но в момента не е такова. От днешния ден има събитие на атракциони, представени от деца, не знам какво точно е. Това открития фитнес. Ето ги тук младежите, които се поддържат в форма. Друго да покажем. Да, беше затворено заради състезание по тичане. И сега отиваме към черквата Света Троица, която е в самия край или начало на парка. Към видеото ще закача линк с точното местоположение на парка. Аз съм абсолютно наясно, че 99-100% от хората са го посещавали. Но за тези, които се чудят как изглежда той в момента към днешна дата 2016 година, е така.